предаването ще видите 1 април, денят на шегата, разказано от Рада. Интересни и любопитни факти за деня на космонавтиката, разказано от Никола. Нашата най-нова рубрика, в която вие ще ни разказвате за вашия роден край. Всички знаем, че денят на шегата е на 1 април, но малко от нас знаят защо е точно на тази дата. Съществуват две версии за произхода на този празник. Първата е, че Луи XIV сменил юлианския с григорианския календар. По този начин годината вместо на 1 януари започвала на 1 април. Французите не харесали тази идея и в знак на протест на следващата година изпратили новогодишни картички на 1 април. Законът не влязъл в сила, а изпращането на картичките се запомнило като шега. Следващите години французите започнали да измислят шеги, свързвани с датата на 1 април. Втората версия ни отвежда в Англия. Английските джентълмени били поканени на церемония по изкъпването на белите лъвове. Англичаните не се усъмнили в странния ритуал и поканили и жените си и ги завели на уреченото място. За тази шега се говорило много години след това, а 40 лета по-късно 1 април бил наименуван ден на глупците. А знаете ли, че световната столица на хумора е Габрово? Там има дом на хумора и сатирата. У нас е писано много малко за народният хумор. Хумор на латински означава течност, сок. През средновековието хумор означава плод на здраво, телесно и душевно състояние. По-късно на немски хумор означава добро настроение. Това значение сме приели и ние. Българите имаме поговорка: светът е оцелял, защото се е смял. Още от ранни времена ние обичаме да се шегуваме и тази наша привързаност към забавата ни е спасявала от много тежки състояния. Старите котленци, или както те са се наричали котляни, винаги са измисляли различни хумористични хороводни песни или поговорки. Тези, които са били възпяти, не се сърдили, а напротив, било чест за тях. Например, дъщерята на моя прапрадядо Стефан се казвала Иванка, а сестра му Йорданка. Веднъж те се подготвили да отидат на Мегдана, но докато се приготвила, Иванка си скъсала роклята, а Йорданка видяла, че единият ръкав на нейната риза е пришит по-настрани. Дядо Стефан веднага съчинил песен. Тръгнали на Мегдан да идат. Ивана с късана престилка, Йордана с кривото рамо. Стоян веднага я запял на Мегдана и всички танцували, в това число възпядите в хумористичната му песен. Всички знаем за скъперниците габровци, този хумор е най-известен в България. Малко се знае обаче, че свищовлии са били подигравани заради това, че се смятали за аристократи. Шобите също имат много силен хумор и той е известен. Котленци се присмивали на жеравненските моми, че в неделя са били кокони, а в понеделник с товар клони. Казанлъчени са били известни с това, че са били големи клюкари. Тревненци се смятали за потомци на търновските боляри. Не случайно Славейков е казал: не е грях да караш хората да се смеят. Напротив, добродетел е. Идва и ред на нашата изненада по случай 1 април. Един от най-известните български актьори, Симеон Владов, който също е роден на тази дата. Измисляте ли по-интересни шеги заради рождената си дата?
Да, като малък измислях много шеги. Една от любимите ми шеги беше около 1 април, която я повтарях и много пъти през годината, да се скрия под леглото в моята стая, да изчакам майка ми или сестра ми да дойдат за нещо. Понякога съм стоял половин час, 40 минути, по 1 час понякога под леглото, да дойдат и аз да ги сграбча за краката, без те да знаят, че аз съм в стаята въобще, и те да изпищят. Нали? Това ми беше една от любимите шеги, да ги дразня. След това те забравяха, разбира се, и след няколко месеца пак го правех. Или се криех някъде другаде. Много обичах да ги плаша. Това ми беше една от любимите шеги. Друга, която се сещам, с моите приятели правехме една обикновена игра, обаче, която е много забавна. Вземахме една монета от 50 стотинки или от 1 лев. Тогава също имаше монети от 50 и от 1 лев, които изглеждаха по-различно от сегашните. С едно хубаво лепило ги лепяхме някъде на някой тротуар, на оживено място или на улица и гледахме как хората, защото всеки като забележи монета, веднага се навежда да я вземе. Нали? Ох, късметче! И как се опитваха да отлепят монетата и как си чупеха ногтите, а ние отстрани се скъсвахме да се смеем. Разбира се, получавали сме и много ругатни, даже са ни гонили и да ни бият, но беше забавно. Какво е да сте роден на 1 април? Ами какво е да съм роден на 1 април? На 1 април първо се обаждат хора, които искат, освен да ми честят рождения ден, да ми излъжат за нещо. Например, че имам пратка, която трябва да отида да взема, или че долу пред къщи ме чака някаква кола, която да ме закара някъде си. Връзвал съм се няколко пъти в началото, докато бях по-млад, но сега вече не се връзвам на такива шеги. На 1 април тези, които ми се обаждат, обикновено казват: ти си се родил на шега, ти въобще раждал ли се на 1 април и така нататък и така нататък. Обичате ли смеха? О, разбира се, че обичам смеха. Смеха е едно от най-хубавите неща, които така различават хората от животните. Животните не се смеят, както знаеш. Хората, освен папагалите, говорящи папагали, аз къщи имам един говорящ папагал, който обаче имитира моя смях. Той по природа не се смее, но чувайки ме как се смея аз, той през годините, защото вече много години сме заедно, той ме имитира как се смея. И когато кажа нещо смешно или някой друг гост вкъщи каже нещо смешно, и той се смее заедно с нас, папагала. Но смехът е здраве. Значи, според мен, който се смее и който е весела личност и който открива веселите и хубавите неща в живота, е по-щастлив от останалите, които са намусени, които са нещастни, които са тъжни. Човек трябва да се смее и даже е доказано, според мен са го доказали учените, че който се смее, удължава живота си, защото смеха прави човека щастлив. Бихте ли пожелали нещо на нас и на нашите зрители? Бих им пожелал да са здрави, първо, да се смеят много, защото смехът е здраве, да имат чувство за хумор и да го развиват, защото това е едно от хубавите неща от характера на човека, когато има ярко чувство за хумор, който обаче не трябва само да се надсмива над другите, с което не трябва да се насмива над другите, а да може да се надсмее и над себе си, защото самоиронията е велико нещо. Ако човек може да се самоиронизира, значи според мен е свръхинтелигентен. Здравейте, приятели! Аз съм Никола. Днес ще говорим за космонавтиката. Световен ден на космонавтиката е 12 април, защото на този ден през 1961 година е излетял първият човек в космоса – Юрий Гагарин. Първият български космонавт е Георги Иванов, който е излетял на 10 април 1979 година. Неговият полет продължава 1 ден, 23 часа и 1 минута. Вторият български космонавт е Александър Александров. Той излита с кораба TM-5 и полетът му продължава 10 дни през юли 1988 година. През 1972 година на борда на спътника Интеркосмос е монтиран уредът L1, изработен в Българската академия на науките, който е прибор за изследване на плазма. 2 години по-късно на Интеркосмос 12 лети нов български уред за дистанционно сондиране на Земята. От 1974 до 1979 година в Централната лаборатория за космически изследвания при БАН разработват апаратура, която лети в космоса. През 1989 година наши учени създават телевизионен комплекс, който предава единствените тогава изображения на спътника на Марс. Наша единствената оранжерия Свет 2 е създадена през 1995 година, която даде реколта на мир. Освен Русия и САЩ, ние сме третата държава, създала още през 1979 година специална технология за производството на космически храни с български продукти.
Астронавти, прекарали месеци в орбита, твърдят, че нашите космически храни са най-вкусни. Сега ще ви представим и новата си рубрика «Моят роден край». В нея деца ще разказват за родните си места и защо се гордеят с тях. Тази рубрика правите вие. Очакваме вашите видеоматериали на посочения интернет адрес. Здравейте, аз съм Бояна, на 10 години от град Шумен. Моят град е известен с Шуменското плато, Шуменската крепост, музеите на Панайот Волов и Панчо Владигеров, читалище Добри Войников. В близост до градът се намират старите столици Плиска и Преслав. Уникална забележителност е и Мадарския конник. Не случайно за химн на Шумен е избрана песента «От тука започва България». През епохата на Възраждането Шумен се превръща в важен търговски и културен център. Тук е основано първото класно девическо училище и първия български оркестър. Тук са творили личности като Сава Доброплодни, Васил Друмев, Илия Блъсков и Добри Войников. Обичам да пътувам из градовете в България и по света. Най-много обичам, когато се връщам от дома в красивата Варна. Който е живял до морето, не може да си представи живота си без него. Смеха и игрите на морето в горещите летни дни. Звуците на чайките и гларусите. Безспорно най-красивата част във Варна е морската градина. Моето семейство най-харесва морската градина. В нея може да се спортува, да се среща с приятели и да играеш с тях. Гордея се с това, че моят град Варна всяка година е домакин на големи фестивали, като например Варненско лято. Също така той е домакин и на други такива фестивали за малки и големи. Заповядайте във Варна през 2017 година, когато тя бъде Европейска младежка столица. Днес ще ви разкажа за моя роден град Чикаго. Чикаго е третия най-гъсто населен град в САЩ, наброяващ повече от 2,7 милиона жители през 2013 година. В същото време в околностите живеят повече от 9,6 милиона жители. Чикаго се намира на югозападния бряг на езерото Мичиган. Чикаго има сравнителна, кратка, но много бурна история. Той е най-големият град в целия Среден Запад. Към днешна дата е най-големият транспортен, промишлен, икономически и културен център на Северна Америка. От Чикаго са много известни политици, включително настоящия президент на Америка Барак Обама. През последните години Чикаго е придобило статут на един от значимите финансови центрове на света. Международното летище Охера, от което аз излетам всяко лято за България, заема второ място в списъка за най-натоварените летища на излитане и кацане в света. Чикаго има репутация на един от най-интересните градове за разходка. Той е дом на водещи музеи и театри.
Повечето небостъргачи са разположени именно в областта Далут, както чикагците наричаме центъра на града. Ще ви разкажа накратко за най-интересното от историята на моя роден град. Големия пожар в Чикаго през октомври 1881 година. Огънят унищожил по-голямата част на града. Има няколко версии за този пожар, че е тръгнал от малък навес в задния двор на къща Близнак на 137 улица. Аматьорът историк Ричард Бейл се стигнал до заключението, че когато Дейвид Сълъван, първият, който обявява началото на пожара, се е опитал да открадне мляко от хамбара, е попалил сеното там. Друга версия разказва, че е причинен от кравата на Патрик и Катрин Олеери, преобърнала газова лампа. Силен югозападен вятър разпространява огъня до сърцето на града. Дървените къщи, акустиралите кораби по реката, дървените тротуари, големите запаси от въглища са помогнали за бързото разрастване на огъня. Независимо от факта, че пожарът е един от най-големите бедствия на 19 век, Чикаго веднага започва да се превръща в града, който всеки посетил го веднъж иска да се върне отново. Ако решите да дойдете в Чикаго, знайте, че поне ще ви трябва 2 седмици, за да се запознаете и срещнете всичко интересно в този космополитен град. Много искам да ви заведа на местата, които обичам да посещавам. Следващия път ще ви заведа в къщата музея на известен американски писател, роден и израснал тук в Чикаго. I'm Ramona Nadeva and we'll be coming back to Chicago soon, so bye from me! Това беше всичко от нас, Детско студио Телевизионери София. До нови срещи, приятели!